Обичате, беси. Ами някак си, благодарим. Чекайте, камера не сме. Работим ли? Господин Борисов, днес обикаляте региона на Пловдив, Асеновград бяхте, църквата. Как я намерихте? Уникално красива църква. Преди 20 години първа копка. Днеска е готова. Сами мога да си прецените кога. Е започнала и кога е станала готова. И за радост с министъра бяхме там. Хората се радват, защото действително много красива. Минах там, видяхме и новите булеварди, където асфалтирахме и разбира се, зоопарка, който в този комплекс и канала, и спортните съоръжения, една прекрасна зоологическа градина за децата на Пловдив. Животни има много и в други зоопаркове и ще си ги върнат, щом стане готови. До две седмици ще имах 16, няколко месеца за климатизация на животните и мисля, че тук пролетта идва по-рано, на пролет вече ще имат възможност да се разхождат всеки, който пожелае. Мисля, че стана един прекрасен зоопарк, виждате, готов е. Но трябва да има период на адаптация на животните няколко месеца, преди да влизат хора при тях. Затова казвам, че ще я населим, но ще пуснем хората на пролет. И тъй като музея на авиацията, който ще правим, там е около 50 декара терена, тук е около 40. И с министър Ненчев разглеждаме как да изглежда горе-долу, за да възложим на архитектите да подготвят проекти. Мисля, че нещо подобно трябва да бъде, със стъклени покриви за тези експонати, но министър ще ви каже повече. Сега съм го довел да види дали така горе-долу ще му хареса, защото съм сигурен, че от цял свят ще идват да гледат експонатите там и трябва да е пак за пловдивчани едно прекрасно място и да седнат, да отдъхнат, да видят и за децата, и за любителите. Казахте за преместването на музея. Колко време според вас? Тук е министъра. Аз съм по финансирането. Гарантирал съм му пари. Първо да благодаря на премиера за добрата инициатива. Имаше нужда. Пловдив заслужава този уникален за авиацията музей. Вие знаете, над 10 000 експонат имаме там. И мястото им е тук, в центъра на града. Знаете, че прехвърлих един имот с моя заповед от военно-въздушните сили към музея. Можем във всеки един конкретен момент да започнем това. Имам пълната подкрепа на министър-председателя в този смисъл. Наистина, вярвам, ще направим едно уникално съоръжение. Но всичко това, което видях днес, и църквата, и булевардите, говорим си с премиера, само единствено ме дадат основа, ние сме коалиционни партньори. Много често имаме различни спорове. Не между нас двамата, но в рамките на коалицията. Само недоброжелателен човек може да каже нещо лошо за това, което се е случило. Аз се убеждавам всеки ден. И по отношение на булевардите, по отношение на църквите, които се изграждат, по отношение на армията, да не забравя. Използвах случая да разговарям с премиера, имам пълната му подкрепа, направихме толкова много. Знаете, че успяхме в рамките на тази година да увеличим бюджета. Два нови, огромни проекта, нещо, което не се е случило в последните 25 години за модернизация. Увеличих с разрешение, поисках от министър-председателя средствата за тези момчета и момичета, които са на българската граница, които охраняват границата, с 200 лева извънредния труд. Ще направим всичко възможно. Знае, че 609 лева базисна начална заплата не е достатъчно. Вероятно с премиера и с финансовия министър разговаряхме. Има воля да увеличим още бюджета за отбрана. Така че изключително съм удовлетворен от отношението, което имам, от подкрепата, която подчертавам, винаги съм получавал. И с това съоръжение, което ще изградим, тук имахме наскоро среща и с кмета. Надявам се да допренесем. Пловдив наистина заслужава да има едно такова. То няма да бъде уникално само за България, за Балканите, за Европа, за целия свят. Наистина имаме уникални експонати и мястото, убеден съм, е в Пловдив. Благодаря ви. Ще може да се случи до 2019 година? Започваме веднага. Казах, че парцела вече е прехвърлен. При положение, че подкрепата и на министър-председателя, и на кмета на Пловдив, започваме незабавно. Средствата, господин Борисов, казахте, че финансирането. И средства да събираме от контрабандистите и от борбата с корупцията и даваме за музеи, паркове, църкви, манастири, пътища,
пенсионери, армия, защото ако сега направим експеримент да кажат за Коледа няма да дадеме пари за пенсионерите, искате ли ви кажа какви щяха бъдат заглавията утре? Или репортажите ви с какво щяха да започнат до вечера на всички телевизии? Но понеже то стана, свикнаха хората, като дойде празник, 50 и няколко милиона да даваме бонуси за пенсионерите. И някакси това много бързо свикваме с нещо, което много трудно се събира. Иначе щяха и другите преди нас да ги събират те пари да ги дават. Как минава преди? Не пипаме резерва. Това са само повече събраните пари от битката, която води правителството с контрабандата и корупция. Как минава предизборната кампания според вас? Аз за първи път се включа днес. Днес следобед, нали, има едно в BTV лидерско, лидер и кандидат, където няма как да не отида. Иначе ще кажа, че не съм лидер. Така че за това ще ида. И след това ще дойда, ако е живот и здраве, на закриването. Както виждате и с министрите, сме се разбрали до първия тур, тъй като имаме много работа да си вършиме. На откриването и на закриването. Какви избори очаквате? Очаквате ли честни избори? Очаквам, разбира се, така че. Полагат се всички усилия, толкова пари се дадоха за изборите, над 50 милиона. И за секциите в чужбина, и за ЦИК, и за всички, които ще участват в изборите, да бъдат добре платени. И разбира се, очаквам и МВР да си свърши работа. Пък и вие имате прекрасни предавания за сигнали, които се получават, така че с обединени усилия ще направим едни честни избори. Аз вече благодарих на Слави Трифонов, че вчера направи един концерт. Нас ни атакуваха повече от него, че сме задръстили София и сме го разрешили, но мисля, че демокрацията има смисъл от това. И пък те го проведоха мирно, нямаше ексцеси, в общи линии всеки си свърши задачата. А очаквате ли българите да се включат в референдума? Това е демокрацията. Даваме възможност. Други ни упрекваха, че изобщо го допуснахме референдума, но ГЕРБ каза, след като има желание да има такъв референдум, в парламента, заедно с реформаторския блок, го подкрепихме. Нека да си кажат хората мнението. Вчера след изказване на опозицията заявихте, че ще направите консултации за избора на еврокомисар. Кога да ги очакваме? Първо ще говоря с господин Кер да видя какви са портфолията, какви са възможностите. Имаме вече на може би най-високия пост, който българин взема в Световната банка човек. Това е много мощна институция и пиенето на Кристалина Георгиева там също е от полза на България. Така че нямаме бърза работа, тя без това до декември ще е там. Знаете, от 12 милиарда бюджета за България стана 15 милиарда за следващите години, така че тя изпълни ролята си по бюджетирането. Сега ни трябва някой, който в сферите, дали екология, дали регионално развитие, там където България най-много има нужда, ако можем там да се преборим. Пъти говорим само град, дойдохте сега по само град. Какво се предвижда там като инвестиции? Не, аз мога да го обещая, защото сега нямам неизпълнено обещание. Нали, имаше един, който ми ги броеше и като видя, че всички са ми изпълнени, спря да го брои. Спря го човек. Реши да се занимава с друго. Мина разглеждането на документите за техническата характеристика на пътя. В сряда е финансовата оферта и ако не си играят на обжалвания, след сряда стартираме. До година по това време вече ще има магистрала от Плоди до Асеноград. 27 милиона, парите са заделени. А до 1 декември ще стане основния ремонт на Асеноград Пампоро. Тунелите, свлачищата, знаете, ако отидете, ще видите и сега работи. Знаете ли, просто понеже добрите новини за вас не са новини. Ако не се бяхме разбрали с руската страна и всеки ден ни падаха по 360-70 хиляди лева лихви, всички щяхме някакси безволно да страдаме. Ние успяхме да договориме да паднат лихвите. Договорихме да няма претенции руската страна изобщо към България. И не на последно място, за по 30 години удължихме живота на двата реактора в Козлодуй. Е малко ли? Вариант, по който да направим седми реактор в Козлодуй. Така че парите, които сме дали, да не
се наложи да правим музей на ядрени реактори тогава и да ги излагаме там, защото от 86-та година са ги започнали. А кажете, едно нещо, което ние с министъра сме започнали, не сме си го направили. Едно нещо ми покажете в цяла България. Благодаря.